парк Студентски, град Шумен, преди 2016 година. Дълги години парк Студентски тъне в разруха и мизерия. Разбити плочки, парапети, разрушена спортна площадка, опустошени съоръжения. През пролета на 2016 община Шумен взема решение да промени случващото се в парка. Обявява конкурс за избор на инвеститор, който да въведе в експлоатация рушащата се без надзор сграда. През лятото се сключва договор за наем срещу инвестиционно предложение в размер на над 650 000 лева. Това обаче съвсем не е достатъчно. За съживяване на парка са нужни поне още 500 000 лева за разполагане на спортно-развлекателни и атракционни съоръжения. Парк Студентски днес. Чисто нова спортна площадка. Чисто нов покрив. Ново спортно оборудване. Атракционни съоръжения. Батути, въртележки, влакчета, виенско колело. Ледена парзалка. А за любителите на зимните спортове има изградена ледена парзалка над 400 квадратни метра. Заведение PM, грил и пица със 150 места. Закрит детски кът 50 квадратни метра. Общата инвестиция на наемателя възлиза в размер на над 1 милион лева. Днес малки и големи могат да посетят това обновено къще зеленина в сърцето на град Шумен и да прекарат един различен ден. Телефон за информация 0877 7648 88.